صديق. فريق فريق سوريس وبيشنرف شوف وش искаш ли сам да си добре или не си сам? Хайде, папка ме. Не ли си яде? Картоф ли си? Картоф. Хм? Хареса ли се? Хайде, пак. Много ли се картоф? И Таратор. За Таратор умира. Не така. Не така, бай. Когато Давид да на такава тръбичка, да може да стича да си играе колкото си иска. Показва, че искаш какво? Една такава къща да си имаме, къде си Давид да може да играе на воля. Не е никакъв проблем, една така трябва да съди човек. Това се поддържа. То когато е тук, ти го правиш с Господ. Дама? Дама снимка, не хора. Ще бъде това че още. От тази писка може да се. А малко трябва че искате. Вземи, вземи го цяло, вземи го. Пап. Айди, гръз тя. Ама? Гръз тя. Ама? Това е лимон. Това е време действа идеално. Аз бих изкло, че не е малко красиво. Право скапа. Това е лимон, мама. Това е какво прави тази? Снимам в тайно. Ако не се само снимам, няма да имам нито един клип. Там ще поръчим още една малка клип. Това мама не му даде картофчета.